какво е театър. Знаете ли какво е театър всъщност? Да. Какво е театър? Това е куклен театър. Но по принцип, откъде идва думата театър? Знаете ли какъв е произхода на думата театър? Да. Защо е? Да, точно така. От театрос, което от гръцки означава какво? Място за зрелище. Място за зрелище. За да може да представите един сценарий или една история пред публика, какво включва това? Има ли реч? Има реч. Жестове има ли? Мимики? Музика? Може ли да има? Така, добре. Звук има ли? Не. Как има музика, няма звук? Днес заедно ще поставим екраните на пауза, за да си припомним колко важни са живото общуване, играта и движението. Това е смисълът на нашия проект, реализиран по програма Inspire с подкрепата на Европейския съюз и Фондация Работилница за граждански инициативи. Темата на нашата дискусионна среща тази вечер е децата и екраните, рискове, предизвикателства и превенция. Темата е важна, защото все по-рано екраните навлизат в живота на децата и изместват играта и общуването. Днес ще имаме възможност да чуем ценни съвети от нашите гости, доктор Ваня Денева и доктор Мария Пеева. Те ще ни насочат как да постигнем баланс и да подпомогнем децата ни да растат здрави и уверени. До 5 годишна възраст, ако децата биват изложени на стимулация от електронни устройства, науката вече има сериозни доказателства за това, че мозъкът се разболява. Значи, ние разболяваме здравите си деца. Че сте тук с нас и че ще ни обърнете малко, ще ни отделите малко от вашето време. Знаем, че е изключително важно, че ви е много скъпо. Но искаме да споделим с вас нещо, което на нас ни е при сърце. По принцип, с две думи ще кажа, че благодарение на един проект, който разработихме, екраните на пауза, игра и общуване срещу агресията, който е на Народно читалище Христо Ботев 1884 Ботевград, по проект Inspire, финансиран от ФРГ и Европейския съюз. Интересното е, че самият проект е за игра с настолни игри и форум театър и сме включили една прекрасна лекция с доктор Денева, която така ще ни разясни какво е влиянието на екраните, когато прекаляваме. Ние не сме против екраните, защото ние ги обичаме, но когато прекалим, тогава вече отиваме в другата част. Има ли такива обмани? Ето, навсякъде е това това обаче непрекъснато общуване
факти. И ще си говорим днес именно за това въздействие. И има проблем с зависимост от телефона до такава степен, че последното, което си говорихме, е, че проверим, че има някакви кутии, в които можеш да си оставиш телефона, така че известно време се настрои на тази кутия, нали, след колко време можеш да го вземеш отново и ти блокираш ключа, блокираш кутията и всъщност не можеш, дори да искаш, не можеш за този период да го отвориш. И той се замисля да си купи такава кутия. Нали, говорим за човек, който е на 40 години, не на нашата